Здравейте, добро утро, Европа продължава. Сега ще си говорим за сложната политическа обстановка в страната и какво предстои от тук натам с Теодор Славев, политологът. Здравейте, господин Славев. Преди броени минути президентът Радев издаде указа, с който назначава кабинета Главчев 2. Все още обаче сме в очакване Рая Назарян да свика депутатите днес на извънредно заседание, за да се закълне този нов кабинет и да започнем отново. Продължаваме по същия сценарий, който последните 4 години го гледаме. Управление на служебни правителства, постоянна кампанийна обстановка, т.е. имаме едно постоянно политическо противопоставяне, което нажежава напрежението. Партиите не могат да се отърсят от този модус и в момента, в който се влязат в преговори за коалиционно управление, винаги виси въпроса ми изборите, ако ще след 2-3 месеца, ние трябва да се държим кампанийно и в предизборна кампания, което влошава допълнително, така или иначе, политическата криза, в която сме изпаднали. От 2021 година, април, до днешен момент, ние през по-голямата част от времето, приблизително около 50 и няколко процента, сме управлявани от служебни правителства, което не е нормално, но това е положението. Кабинета Главчев 2. Компромиси има ли тук направени? Видяхме вчера от първите политически реакции, че те бяха доста разнопосочни и разбира се имаше много недоволни заради новият вътрешен министър, който обвиниха отново в зависимости, наричайки го, цитирам, човек на Пеевски. Ще бъдат ли доволни и как ще бъдат доволни всъщност Продължаваме промяната Демократична България? Какво можеше да ги успокои тях? Не са само Продължаваме промяната и Демократична България, и други партии си поставят служебния кабинет като политически опонент, като някаква боксова круша, за да обяснят по един или друг начин предварително електоралните резултати, вече влизайки в положение на леко губещ, което за мен не е правилна стратегия. Със сигурност Калин Стоянов заслужава упреци, защото поведението и нещата, които направи, политизирането на МВР, протести, издигнати умруци, това не е приемливо, това е извън закона и той няма как да продължи да стои вече. Това се получи консенсус между политическите партии извън ДПС на Пеевски, който пък го покани в негова бъдеща листа. Ще бъде много интересно днес да видим, след като предаде властта на новия вътрешен министър, какво ще каже. Дали ще отиде към ДПС на Пеевски, защото каза, че има много предложения за политически формации. Предполагам, че се вдига цената. Сега чак толкова много. Не знам кой толкова би искал Калин Стоянов, който е един компрометиран вътрешен министър, но да, най-вероятно ще бъде в листа на Пеевски. Там да видим въобще как ще протече спора и юридическия с регистрацията, защото времето тик-така. Указът е издаден. Изборите ще са на 27 октомври. Регистрацията на коалиции и на партия 50 дни преди изборите, 40 дни преди това са листите с кандидатите. Тоест времето вече много наближава. Проблем, който между другото ще имат и в БСП, доколкото се ориентирам, но по отношение на служебния кабинет, от теорията знаем, че служебния кабинет има 3 основни задачи. Първата е провеждане на честни избори, почтени избори, спокойни избори. Втората е административното управление на държавата, да се плащат заплати, пенсии, социални плащания. Третата реакции при кризи. Нищо повече от това не се изисква, но ако се върнем в близката ни, а и дори в по-далечната история, служебните правителства в България са били изключително активистки, което не е редно, защото това не е власт, която е резултат на избор на гражданите. Тя по някакъв друг начин се конституира, чрез друга обсредствена воля. Имаше критика на международни наблюдатели, на ОИСР, на Организация за икономическо сътрудничество, в която се казва, че по време на Радев на служебните правителства е имало злоупотреба с власт, която да се влияе на изборните резултати, защото тогава се произвеждаха политически партии. Тоест, как да кажа, служебната власт в някакъв смисъл трябва да остане неутрална, трябва да остане равно отдалечена. Сегашната не е такава, защото господин Главчев е с дълбока... Главчев всъщност се отказа, защото се появяват съмнения, че е политически обвързан, обаче в следващия момент той отново става служебен премиер, просто защото няма кой.
И точно така, и това е следствие на дълбоката политическа криза, в която сме изпаднали. Дори не е толкова на промените в Конституцията, защото той президента го каза, връщайки топката към парламента, ма свършете си вашата част от работата, попълнете органите, които нямат титуляр, за да мога аз, дори с моите съкратени правомощия, да се възползвам от тях и да избирам по-широка палитра хора. Но това така и не се случи. В този смисъл е добре, че все пак не стигнахме до дъното, което означаваше да не мине и този кабинет. Отлагане на избори, може би така, без идея и без срок кога да се случи. И с един парламент, който е в задънена улица. Така че отиваме на поредните избори. Те са някакъв шанс да обновим, да променим така партийно политическата ни система, парламентарното представителство, но дали това ще се случи е друг въпрос. А как ще се случи? Часовника всъщност вече тръгва назад. 2 месеца от днес официално започва да текат, а този 50-ти парламент какво свърши, освен да станем свидетели на поредни безпрецедентни ситуации, 2 ДПС-та, 2 БСП-та, една разпаднала се партия и огромен брой независими депутати. Какво ще се случи сега през тези 2 месеца? Според вас, кого ще препознаят хората като водеща партия или личност, ако щете? Моята прогноза не е положителна, не е позитивна, защото ние сме в тенденция на спадаща избирателна активност. Тези избори в някакъв смисъл наистина ще са по-интересни заради случващото се в ДПС, как ще се явят, кои ще са лидерите. Имаме едни малки, които загряват около тъча в около 4% бариера. Тоест има някаква интрига, но най-големия проблем е ниската избирателна активност. Значи, в момента може да се влезе в Народното събрание с гласове, които представляват няколко по-големи сватби или кръщенета, което вече дава огромни деформации на политическото представителство в българското общество. Не изглежда като това, което ни се предлага в парламента. Емблематичен пример. Именно за това. Подобен тип партии, които са на ръба на политически екстремизъм, популистки, конспиративни, то влизаме в една спирала такава на политическа конспиративност, на политически екстремизъм, защото дори малкото гласуващи, те ще се опитат да ги привлекат, да ги активират с още по-налудничеви предложения, като това, което Възраждане направи с така наречения джендър закон за промените в образованието, то е именно такъв опит да запазят ядрото си от избиратели, защото Възраждане също се рои, между другото, както абсолютно всички партии. Значи, ние тук в момента дори не говорим те да отиват на избори с идеята да разширяват периферия, да привличат повече граждани с цел управление, а да задържат дори и ядрото си, защото то се рони. Това го има в ГЕРБ, това го има в Продължаваме промяната на Демократична България. Да не забравяме и БСП всъщност. БСП е в негативен тренд надолу. Къде ще отиде Корнелия Нинова? Какво ще се случи с нея, след като вече и казаха, че не може да бъде депутат от БСП? Тя ще си намери ли нова формация? Според мен Корнелия Нинова не се отказва от политическия живот. Вече съвсем различен е въпросът какъв успех ще има, защото вижте какво нещо е съдбата. Тя критикуваше всички, които се отлюспиха от БСП, че правят други партии. Ако тя отиде натам, тя се превръща в това, което критикуваше. Но в БСП големия въпрос е юридическия. Заседанието на срочно Върховния касационен съд е за 9 септември. Няколко дни след това, мисля, на 11 и 12 е крайният срок за регистрация на партията. Тоест, ако той каже, че представителната власт е в Корнелия Нинова, тя ще има решение и върху това в какъв формат ще се яви БСП. Оттам нататък не мога да прогнозирам, защото не е известно какво ще реши съда. Проблема в БСП за мен е, че тя и след Нинова продължава да се движи в една подобна риторика. С много такива бегли, прозрачни маркери дори за някакво ляво. Ето вижте, значи започват една партия, една политическа формация да заплашват трудови права на хора. Говоря за учителите. Те биват стигматизирани, на тях ми се каже, че не могат да си правят правото на труд, което е свещено, а едни социалисти трябва да го защитават, а БСП всъщност пък тя беше съвносител на това в един ден да се гласува този закон. Тоест, там те трябва идеологическия разговор да проведат, защото на България е нужно и силно ляво, и силно дясно. Въобще силни партии, защото, вижте, в контекста и на международните отношения, случващото се в Европейския съюз, ние до няколко дни трябва комисар да излъчим.
а ние още нямаме правителство, което Добре, е положило господин клетва. Славев, наближаваме към финал. Кажете какво ще видим през тези 2 месеца? Какво да очакваме? Каква работа ще свърши парламента? Ще свърши ли нещо? Или ще наблюдаваме само предизборно говорене от парламентарната трибуна, което допълнително да обезвери хората? По-скоро втория вариант. Те вече са влезли в кампаниен модус. Моя съвет е да започнат да обясняват как те си представят бъдещето на България, с какви политики, с какви реформи, за да може да привлекат, нали, малко да активират някакви хора, които са изпаднали цяло обществото в апатия. Как ще ги активират тези хора? Как ще накарат хората да гласуват? Ами, едното е през промяна на лицата и другото е през ясна визия за това как ще се управлява България, включително и тяхната представа за коалиционно управление. Нека да бъдат честни от сега да кажат имат ли червени линии. Този разговор също трябва да се води. Благодаря ви много за този коментар. Добро утро, Европа продължава след малко.